Здравейте! Аз съм Боби Недялков, а вие гледате Fashion Outsiders. Аз и екипът ми показваме красотата във всичките й форми. Боря се с стереотипите в модния бизнес и изкуственото налагане на трендове. Всички ние по цял ден сме облъчени от снимки в социалните мрежи, които се опитват да ни убедят в един несъществуващ идеал за красота. И аз се боря именно с това, защото всеки един от нас е красив по-своему. Само трябва да ми се доверите и ще ви го докажа. Ако искаш да бъдеш мой гост, пиши ми на имейла, който виждаш на екрана. Днешната ми гостенка е много интересна личност. Тя е учител през деня и барман през нощта. 24/7 пък е майка и съпруга. Била е обект на подигравки през целия си живот, а днес избра да бъде мой гост. Тя иска да докаже на хората, че не трябва да съдят. Здравей, Виляна! Разкажи ми малко повече за себе си. Казвам се Виляна, а учител и барман съм, щастлива майка и съпруга и това е в сегашно време. За минало време можем да поговорим малко повече. Аз съм родена с много родилни петънца. Което е много красиво, by the way. Благодаря. По цялото тяло, но като дете това не беше прието като нещо нормално. Детството ми до тръгването на училище беше едно изключително готино, страхотно, приятно детство и момента в който... Какво се промени? Средата най-вече. Защото влизайки в училище се сблъсква с нови хора, които не са децата от квартала. О, да. И оттам се започна квистия петна. Гледате странно, сочат сте с пръст, измислят ти прякори, като например далматинец, петниста хиена, маймуна и още, и още, и още, и още. Които... Някои от тях не са лоши, да бъда честен. Да, далматинец е сладко. Далматинец е много сладко. Но... Аз не искам да ми казва далматинец. Но като си дете, което даже нали, е натурално жегнато от слънцето с тен, не е готино. Да, след лятото винаги сме по-тъмни и се вижда още повече. Да, и те също почерняват въпросните родилни петънца и отне много дълго време, докато приема себе си. Такава каквато съм. Абсолютно. Радвам се за което. Как се справи с тази дискриминация? Изключително трудно. Някъде до 9-10 клас аз ходих само единствено с дълги панталони, дълги блузи, включително и лятото. Защото исках да прикрия тази част от себе си. Като малка исках да намеря крем, лек, нещо, с което да се намажа и те да изчезнат. И си спомням, че един ден Леля ми каза, ти си това, което си уникална благодарение на тези петна. Дори да измислят такъв крем, няма да се мажеш. Не, не разрешавам. Аз не бих, ако бях на твое място. За съжаление, децата са жестоки по много невинен начин, защото те дори не го осъзнават. И това наистина... Предполагам, те е боляло много дълго време. Да, това, че децата са доста искрени, прекалено искрени на моменти груби, мога да го потвърдя и като учител, тъй като има дете, което е нали, от друг етнос, от или по-пълно, по-слабо, с лунички, на него се гледа на нещо различно и до някъде с насмешка. А ти като учител нещо чувал ли си? В смисъл да ти кажат децата, да те питат какво се случва. Като учител, децата никога не са ме питали относно петната ми. Те са страхотни малки същества, които нямам търпение отново да видя от септември и да им идам на гости с дъщеря ми. Ти по какъв начин ги учиш да бъдат толерантни? На първо място ги научих да имат уважение към парите, които родителите им дават. След това ги научих да приемат себе си и останалите, като равни. Happy love. Абсолютно. Научи ги да бъдат един екип от 20 малки човечета, които да са заедно във всичко, поне тези 4 години в начален етап. Да не се подиграват на това, че някое дете чете по-бавно или че не пише хубаво, защото тези неща изключително много демотивират детето, е. Създават комплекси. Те, че мога да разбирам. И се отстрани, чувстват се отритнати, отблъснати, което не е правилното нещо. Да, аз съм бил на същото това място, тъй че много добре разбирам. А за барманската ти работа, там случва ли ти се нещо, което...
За петната не, за естествено големите устни имаме един много забавен случай. Дойде един човек с пълто от много лисици. Аз като го видях, ми се насудиха очите. Да, и застана на бара и ме попита, кой ти е правил устните. И аз само го погледнах. Баща ми. И той, баща ти е естетичен хирург. Казвам, не. И той замълча и си тръгна. Окей. Това беше единствения случай. По-забавен. Каза ми, че имаш малка дъщеричка, която също се е родила с петна. Как реагира, какво би, по какъв начин би помогнала? Когато ги видях, на нея се появиха на първия месец, първите, седнах и заревах като магаре. Защото всички тези спомени, за които по-рано ти разказах, рязко ме връхлетяха. И в този момент се реших, че няма да стане. Тя няма да мине през същото, през което съм минала аз. И като майка, като родител, като човек със същото нещо, ще направя всичко възможно тя да се чувства перфектно в кожата си и да не се срамува да показва тези петна, както съм била аз. Адмирации, наистина. Това е най-хубавото нещо, което можеш да направиш за детето си. Защо се реши да бъдеш мой гост? Защото обичам да предизвиквам себе си. Защото обичам да излизам извън зоната си на комфорт. И искам да се видя в една друга светлина, която не е моето нещо. Със сигурност това ще бъде предизвикателство, което съм ти приготвил много не, което носиш всеки ден. Какъв е твой любим стил? Аз съм по-скоро спортен човек. Обичам дънки, тениски, маратонки, а през лятото рокли и маратонки. А токчета? По поводи. Колко често ги носиш токчета? Веднъж годишно. Това е добре. Защото което съм приготвил за теб, визията, която съм приготвил за теб, е много, много луда и мисля, че ще те зарадвам и ще те учудя. И надявам се, че ще ти хареса. За Виляна решихме да използваме интересен грим, който всъщност така е без вежди, с много подчертани цветни очи. Подчертахме също така нейните естествени лунички, за да изкараме фешена от тях. Косата е така едно произведение на изкуството, но може да кажем, че е от кутюр. Много плитки, нещо като корона от плитки. Леката препратка е към руските корони за глава, типични такива традиционни. Кажи, Вили, как се чувстваш? Изглеждаш уникално, първо да кажа. Така, странно ми е. Определено съм извън зоната си на комфорт, но бих се замислила за розовата коса. Розовото определено ти отива. Не приличаше на момиче, което би носило розово? Сега мислиш, че можеш? В косата, да. И до там приключваме. В момента ти си облечена в Терани Кутюр. Една много красива рокля, която предполагам ли ти е толкова удобно да я носиш в момента? Грам. Но нали това е целта все пак на нашето предаване и ти се справи с нашето предизвикателство. О, да. А това, което е на лицето ти, би го нарекал маска, може би е обици, нещо като очила, то е много неща в едно. И го направи Kena Jewelry, тя е нов дизайнер в София и е близък приятел дори мой. Харесва ли ти тя, защото това е нещо, което въобще предполагам не си се представила, да, че би носила? Свързано с ситуацията, в която в световен мащаб се намираме в момента заедно с короната, смятам, че маската се връзва идеално. Перфектно!
За стайлинга на Вилиана се доверихме на Терани Кутюр с официален представител за България Емилия Горкотиади. Аксесуарът за лице е дело на дизайнерът на бижута Благовеста Кенова от Кенна Джулари. За косата се погрижи коафьорът Борислав Сапунджиев и екипът на Кот Урсула. А за грима Вяра Василева с продуктите на Елис Фаас. Фотограф е Александър Кръстев. Е, още един епизод на Fashion Outsiders разби всички стереотипи в модата. Надявам се, че съм променил вижданията ви за красота. Ако искате да бъдете мой гост, свържете се с мен на имейла, който виждате на вашите екрани. До скоро!